YouTube. И днес ще играме втори епизод на нашия survival. И погледнете какво си направихме, прелестните легълца. Аз предлагам да експлорнем някаква мина. Или пък да съберем сид и да си направим някаква ферма, за която не знам, че ни трябва храна. Знам, аз стоям за сид. Ома гъша, ни трябва желязо за кофа. Еми, се опитам. Ти избери място за днешния фермер. О май гад! Там как се казваха тия? What the fuck? Много са! Какво правят ме? Айран! Тия как някакви катаралещите, как се казваха? Ама са, бяха адски много. И съм трети левел. О май гад! Къде сте ме? Не. О май гъ! Като чупят гравила и се спаунват. Аз на тя викам Бръмбър. Чакай сега да ми чупа гравила. Имаме 6 айрон. Така, готово. О, мака. Добре, аз ще направя кофа. О, аз не съм изпекала айрона, ще направя кофа. Страшна логика. Да. Да. Между другото, който е фен на футбола е пич, в добрия смисъл. Добре, така по-добре. Добре. Чакай. Къде? Пошли саплинга. Да, иначе е страшен асансьор. Е, знам. Така.
Добре. Добре, изчакай. Топъсък, а, изчакай, имам да ти дам нещо, спри. А, what the fuck, виждам те под земята, заповядай. Добре, ти прави. Аз ще да засит. Аз да вземиш. Не ми се ходеше до чест. А кой може да го хвърли освен аз? Или Хиро Брайан? Знам, но ще дойде специално за тебе. Еми знам, то какво, то същия кът на крафтарите, такива обикновени, без скиновете, само бели очи. Източник, добре, имаме 7 сит. Събира още сит. Така, не знам, ама... Ще ми трябва. Познай какво. Лопата. ОГ! Спри водата! What the fuck? Дай мотичка. Не знам какво му става. Добре, аз съм направил мутичка. Какво виждат очите ми? А, помислих, че е ябълка. Цветенце. Още саплинг. Омагин. Нали дадох айрон? Добре. Че стане яко. Кускаш заглавието да е яката ферма. Може да не е много яка, но за мен е яка. Е, това не е ли малко? И не е симетрично. Трябва да още един път. Е, до тук трябва да дам дървото. Няма значение да... Не, малко така. Да, аз имам малко. И трябва да... Къде си? А! Добре, аз тук правя къде че е водата. Ела да лягаме, като го направиш това.
Еми, трябва да отделим време да заземем. Защото ние нямаме изобщо дърво. И трябва да лягам. Така. Добре. А защо не направим това? Ето, порасна още едно дърво, благодарение на Бонмила. О, ябълко. Добре. Чакай, ако искаш да засадим, какво толкова стане? Ето епизода сигурно няма и 10 минутки. Добре, изчакай само да обърна там колкото мога. Така, ще ми трябва още 6 сит. И сме готови с фермичката. Добре, довиждане на всички. Надявали сме се да го харесате. Ударете един лайк. И чао!